Какво се случва с икономиката? Рей Далио и неговото мнение. Големи несъответствия в богатствата, големи несъответствия в стойности, огромна задлъжнялост, икономически спад. Това е което Рей Далио смята, че предстои на икономическия хоризонт, освен ако ситуацията не се обърне към по-добро. Здравейте на всички и добре дошли отново в Инвестиране с Антоанет. Можете да ми казвате и Тони. Наскоро попаднах на много интересно интервю с Рей Далио и в днешното видео ще разгледаме какво казва той в него. Моля, не забравяйте да натиснете този бутон с палеца нагоре и да споделите видеоклипа ми с приятелите си, ако ви харесва моето съдържание. Ако искате да видите повече от същото, продължете и се абонирайте, ако вече не сте, и не забравяйте да се включите в нашата частна инвестиционна група във Facebook. Рей Далио, основател на Bridgewater, вярва, че ни предстоят много тежки времена. Освен ако икономиката не се възстанови до нива приемливи за хората. И ако трябва да бъда честна, е трудно да не се съглася с неговите прогнози, особено ако погледнете от неговата гледна точка. Но какво е Bridgewater? Най-големия хедж фанд в света, оценен на над 150 милиарда долара в активите, с които той търгува. Така че вярвам, че спокойно може да се предположи, че основателят на такава компания има добра представа за какво говори. И така, Рей Далио има афинитет към историята и моделите в тях. Той прекарва много време в изучаване на исторически, финансови данни и пазарни модели. И когато някой с неговия опит каже тези четири изречения, които аз цитирах по-рано в това видео, тогава вероятно има основателна причина за това. Несъответствие в стойността. С това Рей Далио не говори стойност в финансово отношение, а човешки ценности и принципи. Разделението между хората, предупреждава той, се задълбочава. Хората започват да гледат на всичко по отношение на нас и на тях, или още по-лошо, ние срещу тях. Политически идеологии, идеали, живот и житейски философии и почти всичко останало. Това създава едно огромно напрежение и е много вредно за икономиката. Несъответствията в богатствата. Разликата в богатството в света днес е по-голяма, отколкото е била някога. Здравната криза и локдауните също допринесоха за проблема. Много малки и средни предприятия пострадаха много тежко от блокировките и безброй хора загубиха работата си. Нещата изглеждат доста мрачни за всички, с изключение на най-богатите хора. Десетте най-богати милиардери успяха да спечелят общо 540 милиарда долара. Както можете да си представите, това поставя още по-голямо напрежение върху и без това напрегнатият икономически климат. Или, както казва Рей Далио, разклаща цялата система. Задлъжнялост. Нека да обърнем внимание и на задлъжнялостта. И когато казвам дълг, нямам предвид само индивидуален дълг. Говоря за дълг на национално ниво. Държавният дълг на САЩ, например, е над 25 трилиона долара. И това е много по-високо от техният брутен вътрешен продукт. GDP. Те са толкова задлъжняли, че дори всеки генериран от тях цент през 2020 година не би им стигнал да го изплатят. Далио се притеснява, че ситуацията, която разглеждаме, може да бъде по-лоша от тази, през която е преминала икономиката през 2008 година. Федералният резерв отпечата огромни суми, които се наляха в икономиката по неестествен начин, и това само влошава нещата в дългосрочен план. Разбира се, Фед го направиха, защото това им позволи да стабилизират икономиката в краткосрочен план, но
Това не е дългосрочно решение на проблемите. Те трябва да започнат да мислят дългосрочен план, иначе светът може да се окаже в огромна, огромна криза. САЩ имат огромен дълг, който трябва да покрият. Хората, загубили работата си, трябва да получат финансова помощ. Бизнесът трябва да бъде обезпечен с заеми. Най-лошото, че Фед не може да спре да прави нито едното от тези неща или ситуацията ще се влоши още повече. Те се нуждаят от повече пари, но икономиката не може да ги осигури. И какво ще бъде решението? Отпечатайте повече пари, инжектирайте ги в икономиката и се надявайте нещата да се подобрят преди да се влошат. Това е най-малкото зло. И какво казва Рей Далио? Той предупреждава, че това не е естественият или предвиден начин за финансиране на нещата. Парите са месо, идващо от производството и продажбата на повече. Затова са данъците един от начините, по които правителството въвежда нови пари в икономиката, е чрез използване на облигации. Предполага се, че позволяват на лица и институции да генерират капитал за покупки или инвестиции. Тук обаче има друг проблем. Рей Далио посочва, че има повече облигации и други активи, които могат да бъдат продадени, отколкото има пари, които действително да ги покрият. Или, по собственото му думи, тези взимания по тези облигации са далеч по-големи от това, което би било позволено да се случи. Той казва, че това не е нещо ново. Можете да се върнете хиляди години назад и да видите същият модел. Разбира се, това не го прави добър модел. Това е един много лош и много опасен модел, както за икономиката, така и за самия долар. И да, знам, че повечето хора са на 100% убедени, че доларът ще остане валутата, но няма реални гаранции за това, особено предвид настоящата икономическа ситуация. Всъщност, американският долар е силно отслабен в сравнение с лирата, австрийският долар и китайския юан. Фактите показват, че той бързо губи позициите си в немалка част благодарение на масовото отпечатване на пари. Ако нещо не се промени скоро, всъщност можем да видим долара да губи статуса на резервна валута в близко бъдеще. И Рей Далио предупреждава, че сегашната ситуация му напомня за случващото се през 30-те години. Финансовата динамика е същата. Популяризацията е една и съща. Богатство, ценности и политика. Има голяма сила в възход Китай. И да, в случай, че сте пропуснали, Китай е икономическа сила. Икономиката им расте почти 3 пъти по-бързо от тази на САЩ. 6-7% срещу 2-2,5%. Те имат много по-голямо население, около 4 пъти по-голямо от това на САЩ. И за капак, те имат много по-малко дълг, за който да се притесняват 4 пъти по-малък дълг и 2 пъти по-малък държавен дълг. Някои икономисти също заявиха, че очакват китайската икономика да надмине американската до 2028 година. И така, в заключение искам само да отбележа, че не направих това видео, за да ви обезкуража или да ви притесня. Целта ми тук е да помогна на хората да останат в течение на случващото се и максимално да се възползват от събитията. Също така, вярвам, че всичко това е наистина интересно и определено може да служи като практически пример за това защо не можем да си позволим да игнорираме важността на историята. И така, приключихме за днес. Мога само да споделя много забързо, че всички зрители, които кандидатстват за моята Private инвестиционна група във Facebook, имат достъп до моите курсове и ние вече имаме новия курс от 50 модула, върху който работихме почти година. И искам да ви кажа, че наистина отнема много време, но моята идея е не да правя пари с курсовете, а да помагам на вас, няма как с всеки един да бъде по-отделно, така че групата и курсовете помагат и вие да започнете вашата финансова независимост. И ако ви е харесало това видео, моля, не забравяйте да
да ме уведомите, като натиснете бутончето с палец нагоре и да ми дадете идеи за нови видеоклипове в раздела за коментари отдолу. Благодаря на всички и до следващия път. Живи, здрави и много мотивирани. До скоро!